Здравейте още веднъж. Аз съм Силвия и ви приветствам в тази среща. Казвам се Силвия Алексиева и съм сертифициран квантов практик, като първо приложих този метод върху себе си и съответно, виждайки резултатите, виждайки промяната върху мен и моя живот, си дадох сметка, че това е нещо, което трябва да се споделя и съответно се сертифицирах, за да мога да помагам и на други хора да живеят по-осъзнато и по-щастливо. Майка съм на две деца, съпруга. По образование далеч не съм се занимавала с подобни неща в началото. Икономист съм, работила съм в банка, но така дойде един момент, в който нещо не беше наред. На пръв поглед всичко беше както трябва, но вътре в мен нещо не беше наред и съответно започнах да търся защо, какво, как. И така тръгна и моя път. Ще помоля да следите за микрофоните си и да ги изключвате, за да може да не чуваме ваши лични разговори и така да може лекцията да върви добре и да бъде полезна за всички. Споделете ми откъде сте, откъде се включвате в тази среща, дали до сега сте били на други подобни срещи, доколко се а, занимавате, така да кажа, с личностното си развитие, с различни енергийни практики, да кажем. Ще се радвам да ми споделите в чата, за да се припознаем и да мога да съм ви така по-полезна. Здравейте! Имаме, имаме участници от Холандия, от София. Чудесно! Това е чудесно, че в днешно време, благодарение на интернет, благодарение на информационните технологии, имаме възможност от всяка точка на света да се виждаме, да се чуваме и да си помагаме, което е най-хубавото. От Бургас, Дупница, чудесно, Брайтън, много, много разнообразно и това много се радвам. За първи път една от дамите пише, че присъства на подобна среща. Занимава се с радиестезия. Добре, значи ви все пак имате опит с енергия и с работа с енергия. Темата, която реших днес да заложа на тази среща е как се определя нашата реалност, от какво зависи и всъщност как можем ние да я управляваме. Може би много от вас са чували, че всичко около нас е енергия. И това е така. И за да ви го докажа, ще ви накарам да направите нещо сега, за да видите, че наистина енергията е навсякъде около нас. Всяко нещо е енергия и всяко нещо има вибрация. Съберете дланите си по този начин и ги разтъркайте. Ще се радвам да включите и камерите си, за да се виждаме и така връзката между нас да е още по-добра и наистина да да бъде още по-хубаво и по-споделено това пространство. Почвате в един момент да усещате затопляне между дланите си. И сега спрете да ги търкате и ги разделете. Започнете леко да ги приближавате и отдалечавате една от друга. И ще усетите как енергията между дланите ви се концентрира и става все по-осезаема. Усещането е сякаш имаме памук между ръцете си или много нежна гумена топка. Споделете ми, усещате ли нещо, докато правите това? И какво усещате?
Успяхте ли да усетите топлината и тази енергия, гъстената между вас, между ръцете ви? Да, топлина и мекота, нежност, енергията се усеща. Да, и това е едно древно доказателство, че всъщност всичко около нас е енергия. Но не само всичко около нас е енергия, енергия са и нашите мисли, и нашите чувства. И всъщност точно там се крие ключето на всичко. Защото всяка наша мисъл, излъчена от нашия мозък към пространството около нас, изпраща сигнал, който сигнал след определено време се връща към нас. Нашият мозък можем да го наречем като излъчвател, защото всяка мисъл, произлизаща от него, се насочва към Вселената и пространството около нас. И в следващия момент, обаче, как привличаме това нещо да се върне към нас, това става чрез чувствата, чрез нашето сърце. Защото представете си, че се събуждаме сутрин и така започват да нахлуват негативни мисли в нашата глава. Това автоматично води до някакви негативни чувства. Било то притеснение, било то гняв, било то а, нещо друго. И съответно тези чувства, те обхващат цялото ни тяло и цялата тази енергия предизвиква нови мисли, нови чувства и се завърта като един кръг, който генерира толкова много енергия, че в един момент започва да привлича различни хора, различни ситуации, които да ни ядосат още повече, които да ни разгневят. Ще попаднем в задръстване, ще закъснеем за работа или за важна среща. И всичко това си го правим самите ние. Никой друг не ни го прави. Не е виновен шофьора пред нас, че се бави или жената, от която си купуваме кафе, че говори по телефона и ни обръща внимание. Не, не са виновни те. Ние сами си предизвикваме тези ситуации. И как го правим? Именно с мислите и чувствата, които сме изпитали в началото на деня. Тоест, ние сме си програмирали деня. Хубавото е, че това нещо може да се промени. Едното е, всъщност, още започвайки сутринта, ние съзнателно да насочваме вниманието си към нещо хубаво, а другото е през деня, когато осъзнаем, че сме влезли в този порочен кръг на негативни мисли, случки, действия, да кажем стоп, аз избирам и тук и сега, във всеки един момент, аз мога да променя ситуацията. Как мога да я променя? Като се променя мислите, и там се променям и чувствата. Така се променя и моята енергия. Тя става по-висока, по-чиста и започвам да привличам други хора, други обстоятелства. Дори ако щете, сърдитата колежка изведнъж си променя настроението и започва да се усмихва и да говори мило. И това не е случайно. Всичко това го предизвикваме ние. И колкото по-често в ежедневието се сещаме да правим това нещо, толкова по-лесно ще живеем. Едно от основните неща, когато става въпрос за това да управляваме живота си и реалността си, е това как се чувстваме самите ние. Много е простичко, но в същото време не бих казала лесно за приложение, защото много често ние действаме на автопилот. Защо действаме на автопилот? Защото 95% от мислите, които минават ежедневно през главата ни, те идват от нашето подсъзнание. А какво има в нашето подсъзнание? В нашето подсъзнание са заложени родови модели, подсъзнателни програми, различни блокажи, различни наши вярвания. И това нещо определя, то е като основата, така да кажем, определя нашите мисли и оттам определя и нашата реалност. Но ние сме тези, които можем да започнем да контролираме процеса, да решим, че искаме промяна и да започнем да програмираме мозъка си така, че той да мисли по-голямата част позитивно или когато се хванем, че мислим негативно,
да си кажем не, спри и да променим, да обърнем ситуацията. В момента, в който вкараме хубава енергия в ситуацията, тя се променя. И това става за секунди. Ако искаме да променим нещо около нас, първо променяме нас самите, вътрешното състояние. Тоест, ако сме изнервени, правим така, че да се успокоим, насочваме мислите към нещо хубаво и всичко около нас се променя. Просто започваме да виждаме света по друг начин. И колкото повече работим със себе си върху вътрешното си състояние, толкова повече ние разширяваме това наше съзнание, започваме да виждаме повече възможности, започваме да попадаме на места, да се срещаме с хора, които са правилните за нас, точните за нас. И изглежда, нали, някой като каже манифестиране, управление на реалността, това звучи много сложно, но всъщност то не е сложно и всеки един от нас може да го прави. Въпросът е един, да се грижим за себе си, да имаме връзка с себе си, да знаем какво обичаме, да правим нещата, които обичаме. Първото нещо, което можем да правим всяка сутрин е да се попитаме как се чувствам днес. И ако не се чувствам добре, да видим защо не се чувстваме добре. И да помислим какво можем да направим, за да се почувстваме по-добре. Защото всъщност от това зависи как ще потече нашия ден. Също така, аз и друг път съм ви споделяла за силата на намерението. Когато ние сутринта си напишем едно намерение, как искаме да протече деня ни, ние даваме насока на енергията в каква посока да тече и какво да се случва. Обаче много е важно, когато пишем това намерение, в какво състояние сме. Защото ако ние сме в ниските вибрации, ако сме негативно настроени, намерението ни няма да се осъществи. И това е много, много съществена част. Защото доста често чуваме, пишете намерения, пишете си цели, въпреки че между намерение и цели има разлика, но често се пропуска тази подробност, че всъщност изключително важно е в какво състояние сме ние, когато задаваме намерение към Вселената и какво излъчва нашето сърце, какво излъчва нашия мозък. Защото това е нещото, което привлича нещата. Не толкова самото намерение е написано, а нашето вътрешно състояние. И съответно, когато напишем намерението си, да помислим и какви действия в реалния, в материалния свят можем да направим. Защото намерението е начин, по който ние да изпратим желанието си в енергийния свят. И там то да започне да се приближава към нас. Но за да се приближи до толкова, че да го видим и да го пипнем, е нужно ние да направим действия в физическия свят. Защото живеем в такъв и трябва да можем да управляваме физическата си реалност. И как става това? Чрез действията, чрез нещата, които правим целенасочено. Не просто някакви действия. Как ви се струва тази информация? И има ли нещо от това, което казах до момента, което не е ясно? Имате ли някакви въпроси? Мога да се върна, да обясня, да дам някакъв пример, защото много важно е това нещо да го разберете. То е наистина на пръв поглед много простичко и нали, някой ще каже, ама то това всеки го знае, че трябва да се чувстваш добре, че трябва да спортуваш, че трябва да се храниш здравословно. Да, всеки го знае, но колко от нас го правят. Осъзнато, ежедневно. Нали, не говорим от понеделник почвам да тичам в парка, а ежедневно какво правим за нас. Поделете ми колко от вас например, сутрин си пишат благодарности или правят медитации. Оставете ми. Кой не включи в чата също е достатъчно като знак. Или няколко иска може да си включи микрофона и да сподели нещо, също ще е полезно. Когато сме в такива групови срещи, ние създаваме едно общо енергийно поле и всъщност по този начин едно споделяне може да помогне на минимум поне още един човек от групата, защото
една информация излезе ли, тя не е само, тя не е само за мен, тя не е само за човек, който споделя, тя е за всички. Здравей, Зори! Здравейте, много ти благодаря за информацията, която споделях с мен. Виждаме и полезно. Много приятно това да видим енергия и да бъдем полезни един на друг. Това е идеята. Така че въпрос, дали какви благодарности, да, интерес, който, както ти казвам, но така че има намерение да се благодарности, които всички това се казва и аз имам благодарности. Докато в един момент, нали, започнах да разбрах, че да в момента вече не виждам благодарностите, но ги избивам. Това е много по-добре. Мисля, аз ще ги запитам за сега, не се че се докато сега просто за да може би се да кажа, ние за самия момент работи след аз правя се центрирам да се приемам нас и тогава да опитам чувството и да се гледам в мен да стане да благодаря за всички тези неща, защото при нас има много тези вече не случи, но да го изтекам. Тогава и когато се започнем да го изтекам, и тогава вече не ми тази благодарност да работи. И за сега, при мен, аз да си давам. Просто свързвам с момента и и си казвам за клетки и да благодаря в момента по този начин. Да. И Благодаря. много ти благодаря за това споделяне, Зори. Наистина. Благодаря. Наистина, благодарността е едно от нещата, един от най-лесните начини всъщност, чрез които ние можем да повишаваме енергията си и да се вкарваме в това състояние на високи вибрации и да творим нашия живот и нашата реалност по този начин. И това е уникално. И разбира се, в началото, когато започнем да го правим, нормално е да не усещаме нищо. Нормално е да го правим механично и просто да пишем. Но ето тук е важно да не спираме и да продължаваме да го правим, защото в един момент започваме да виждаме разликата. Ние не осъзнаваме, но благодарейки всяка сутрин за няколко неща, които имаме, ние програмираме подсъзнанието си на вълна аз имам. И колкото повече ние го програмираме на вълна аз имам, толкова повече то започва да излъчва това и да привлича съответно още повече неща към нас. И да засилва и да отваря потока на изобилието, защото на нас ни е дадено по право на нашето раждане да живеем в изобилие и в лекота. Обаче много често ние сами си осложняваме живота, като си измисляме проблеми, като се ядосваме за глупости, като позволяваме някакви древни неща да ни разплащат. И по този начин, всъщност, ние осмисляме нашия живот. Знаете ли, когато сме забравили да мечтаем и когато нямаме цели, които да гоним, а, тогава ние започваме да си измисляме проблеми. Защото много често това, което ние мислим, че е проблем, всъщност то не е проблем. То е просто някаква ситуация, към която трябва да реагираме неутрално, която да приемем и да видим как можем да я решим. Не е нужно да се ядосваме, не е нужно да се обвиняваме нас или някой друг. И по повод на това, което казах, че когато имаме цели, нямаме време да си търсим проблеми, за да си осмислим живота. И изникна един цитат, не знам дали ще успея да го възпроизведа точно, но когато не правим нищо или не сме достатъчно заети, всичко ни разсейва. Когато ние знаем какво искаме и правим действия и стъпки към това нещо, нямаме време да се занимаваме с глупости, нямаме време да седнем и да си мислим днес какво не ми е наред и да се самосъжаляваме
и да се вкарваме в тези кибритени кутийки, в които така сме свикнали да си живеем. И всъщност много лесно можем да променим това, като всяка сутрин спишем по няколко благодарности, правим кратка медитация, за да можем да се свързваме с себе си, за да можем да притихваме и да чуваме вътрешния си глас. Аз от години виждам еднакви числа, намирам монети, виждам перца, като знам, че това са знаци. Обаче Бога ми какво ми говорят тези знаци? Искам да ги разбера и не мога, и не мога, и не мога. И едно много силно мое желание беше да се свържа с моята интуиция. И през времето съм си правила какви ли не анализи, астрологични, нумерологични, ама каквото съм чула, това не съм направила в общи линии, за да мога да събера частичките от пъзела и да стигна до отговора, коя съм аз. Каква е моята мисия? Защо съм тук? Защото всеки един от нас е тук с някаква цел. Нали, ние не сме се родили просто е така да го живеем този живот, от сутрин до вечер да мислиме днес какво ще ядем, какво ще пием и един ден да идем на края на града. Нали? Целият този свят и това изобилие не е създадено за това. Нали? Някак си нелогично звучи. И правейки различни практики, смея да кажа, че вече доста по-силно усещам интуицията си, доста по-силно чувам вътрешния си глас. И сега, когато трябва да взема решение, всъщност не мисля с разума, кое е най-правилното. Аз се питам, кое усещам, че е моето. Усещам ли го това? И ако усещам притеснение, нещо, което ме отблъсква, значи това не е за мен. Ако усещам вълнение, ако усещам радост, значи това е моето нещо. И по този начин нашата интуиция и нашия вътрешен глас ни говори. И колкото по-често ние се обръщаме към него и задаваме въпросите на себе си, не ги търсим навън. Нали, не питам мъжа ми сега розовата или червената рокля да си купя, а просто заставам, поглеждам ги, държа ги за малко, усещам ги и всъщност разбирам коя е за мен. И това е просто един пример. Това важи за всяко едно нещо в нашия живот, за всичко, което ни заобикаля. Защото ние ежедневно сме изправени пред това да взимаме различни решения и да правим различни избори. И в тези моменти наистина е важно да се сещаме, да питаме себе си, кое е най-доброто за мен. И когато го чуем, да последваме този глас, защото ние много често го пренебрегваме и си казваме, ама не, то сега трябва да го направя това нещо или трябва да взема или какво си. Та, много е важно. И докъде бях стигнала? До там, че нашето подсъзнание, нашите мисли идват от нашето подсъзнание. В нашето подсъзнание са всички тези програми, които си носим от нашето семейство, от нашия род, дори по-назад във времето, нашите душа помни. И се чудим защо в тази ситуация, в определена ситуация се чувстваме по един или друг начин. Аз много дълго време, годините назад, съм искала да развивам своите социални мрежи. Съм искала да споделям нещата, които ме вълнуват. Но чак когато започнах да работя със себе си активно и да преработвам, да правя различни практики, чрез които да преработвам и да премахвам своите ограничаващи вярвания и програми, чак тогава се престраших да започна да го правя. Защото мен, например, много силно ме държеше страха какво ще кажат хората. Цял живот, винаги, каквото и да съм искала да направя, първото нещо, което ми е излизало в ума е: ама какво ще си помислят хората, ама този какво ще си помисли, моня какво ще си помисли. И това толкова... И се блъсках като в стена. И спирах. И си казвам, не мога, аз няма да направя това нещо, защото сега еди кой си ще си каже, еди какво си за мен.
В крайна сметка няма никакво значение. Колко от вас, споделете ми, колко от вас а, така се страхуват от хорското мнение? Оставете ми по едно ключе, ако тази тема ви резонира. Дали, дали това ви пречи в вашето ежедневие, в вашия живот или по-скоро не. Ако не ви пречи и така сте вече на етап, в който повече слушате себе си, може да слушате минусче, да се ориентирам. Чудесно. И това е много хубаво, защото аз в личен опит мога да кажа, че това е един илюзорен страх, който не съществува, но много хора го имат и заради него пропиляват живота си, защото всеки един от нас има безкрайен потенциал, който може да реализира, но заради едно такова нещо, което най-вероятно ни е насъдено в нашето детство, нали? А, и или сме го видяли като модел в нашите родители или близки, няма значение. Това нещо може да ни провали живота, така да се каже. И това е със всеки един страх, защото ако, примерно, мен ме е било страх от това какво ще си кажат хората, някой друг се страхува от провал, трети се страхува от това да успее, четвърти се страхува от това да бъде различен. Поделете ми в момента така, кое е нещо, което най-много ви резонира като страх, като пречка, като трудност, нали, в нещата, които правите и защото има един момент, в който стигаме до един етап, правим нещо, но сякаш не можем да продължим напред. Или правим нещата, но нещо не се получава. Но съзнавате ли така да имат нещо, което да ви пречи, някаква тема, която ви е предизвикателна и имате нужда да се освободите? Иначе по отношение на това, което казвате, че нямате притеснения с хората, миналата седмица бях гост-лектор в една менторска програма и там много си говорихме на тази тема за подсъзнателните програми и, и това откъде идват и въобще. И отново там излезе темата за страха, какво ще кажат хората. И една от дамите сподели, че няма такъв страх, че го е преодолява и че не й пречи. И в момента, в който влязохме в практика, се оказа, че на подсъзнателно ниво този страх си стои, че той влияе доста, защото така думите, които изречахме по време на практиката, силно и резонираха. И, и всъщност се оказа, че ние не винаги знаем какво се случва. Мислим си, че не ни влияе, а всъщност на дълбоко подсъзнателно ниво това ни влияе. И как можем да се освобождаваме от това? Има различни методи в днешно време, има различни, наистина, и констелации, и различни енергийни практики, медитации. Метода, с който аз работя, е квантов метод. Метод, чрез който се свързваме директно с квантовото поле. Това необятно енергийно поле, където са всички отговори. И много често дори ние да не знаем, че дадено нещо ни пречи, когато сме поставили намерение, че искаме да се чувстваме по определен начин, например, от полето излиза информация и излизат причините, защо ние не можем да се чувстваме по този начин. Или защо не мога да получавам заплатата, която искам, или защо нямам връзката, която искам, партньора, който искам, къщата, която искам. Всеки един от нас има някакви желания и мечти и има област от живота, в която по един или друг начин изпитва някакви трудности. И всъщност в
квантовите практики може да се отработят такива блокажи. Понякога, например, ако проблема е аз не съм реализиран и не знам защо, т.е. работя, уча, обаче не съм успешен, не съм това, което искам да съм, се оказва, че в някои от случаите това е един вид родова лоялност, която не ни позволява. Тоест, например, мама не е успешна, мама не е реализирана, мама не е учила и съответно аз не мога да бъда по-добра от мама, аз не мога да бъда по-успешна от мама и всичко това се случва на подсъзнателно ниво и се самосаботирам. Дори когато успеха се приближава към нас, ние изграждаме стени и просто бягаме. Несъзнателно. Ние го искаме този успех. Работим за него, трудим се, мечтаем и накрая не можем да го достигнем. Той не нарка разстояние, ние не можем да го достигнем. И това е именно защото има едни такива невидими прегради между нас и него, които няма как да знаем, че са там, обаче те ни пречат. И когато правим практики, когато преработваме такива програми, всъщност ние малко по малко сваляме. Сваляме пластове, сваляме и разширяваме нашето енергийно поле, нашето съзнание. Защото всъщност, ако си представим, че стаята, в която се намираме, е квантовото поле. И в тази стая има безброй, милион, безброй възможности, вероятности в този момент, какво и как да се случи. Ние обаче сме от нашите ограничения и вярвания и програми, сме като в един пашкул. И една такава прозрачна, си представете се едно прозрачна преграда, през която обаче нищо не се вижда и ние сме вътре в това малко пространство. И въпреки хилядите, милиони безброй възможности около нас, ние виждаме само на около 30 см, например, възможностите. В момента, в който започнем да премахваме подсъзнателните програми и ограничаващите вярвания, ние малко по малко пропукваме тази преграда и я разширяваме. Нали, тя не изчезва напълно, защото на всяко следващо ниво ние имаме различни ограничаващи вярвания. Нали, ако аз сега печеля 2000 лева и искам да печеля 5000, ограничаващите ми вярвания са едни, ако искам да печеля 50 000, там ще излезе нещо друго. А ако искам 500 000, нали, хората, които печелят 5000 и тези, които печелят 500 000, съгласете се, има разлика между тях и тя е в начина на мислене. Но тези имат различен начин на мислене, имат различен обхват на съзнание. И преработвайки и премахвайки тези блокажи и програми, ние разширяваме полето и по този начин привличаме още и още и още. По принцип, програмите. Какво са всъщност? Сега, така искам да ви дам един нагледен пример, за да ме разберете. Представете си вашия мобилен телефон и в него има различни приложения, програмите, с които той работи. И когато го ползваме, ние използваме тези приложения на автопилот. Ние, нали, не ги настройваме всеки път. По същия начин са и подсъзнателните програми в нас. Ние имаме едни инсталирани приложения в нашето детство, генетично заложени и така нататък. И ние си живеем, си действаме през тях на автопилот. Обаче, те остаряват. И нашия телефон остарява. Като започне да се бъгва, аз го махам и си купувам нов. Обаче какво правим със съзнанието? Ако не работим върху себе си, направим различни практики да се апдейтваме, така да се каже, ние си работим с програмите, които са ни заложени преди 30, 40, 50 години.
Да, обаче те са били актуални тогава за моята баба, за моята майка и за времето, в което сме живяли, 90-те, 80-те години, но не са актуални за 2025 година. Днес е друго, енергията е друга, света е друг, вярванията, разбиранията са други. Ние не можем с тези програми от тогава да искаме да успяваме сега и да живеем добре сега. И за това трябва да се свързваме с себе си, да осъзнаваме какво ни пречи, защото ние, за да променим нещо, първата стъпка е да осъзнаем, че го имаме. Когато аз не осъзнавам, че ме е страх, какво ще кажат хората, аз никога няма да мога да се отърва от този страх. Просто ще си действам на автопилот и ще се чудя защо на мен нещата не ми се получават и защо в моя профил има 200 последователи, а пък има хора с по 200 хиляди последователи. Просто защото аз сама се ограничавам. И това е много силно всеки един от нас да го разбере. Нашата реалност зависи от нашето вътрешно състояние, от нашите вярвания, от нашите убеждения, от нашите мисли. И когато започнем съзнателно да мислим по-позитивно, да използваме по-хубави думи, а, защото така от известно време доста се старая и внимавам какви думи използвам. Защото думите са много силен енергиен код. Те имат вибрация. Това е гласа, това е инструмента на душата. Чрез гласа ние можем да се изразяваме, можем да бъдем чути, можем да предаваме това, което имаме като знание. И всяка една дума, тя е послание към Вселената. И когато използваме думи като страхотно, любимата ми, която я чувам навсякъде, ами, замислете си, хора, в тая дума корена е страх. Кое му е страхотното? Има толкова по-хубави думи, като прекрасно, чудесно, вълшебно, великолепно, вдъхновяващо, но толкова силно ни са вкоренени, че трябва усилия да ги премахнем. И част от програмите дори можем и сами да си ги махаме. И то е процесът е на това, да ги осъзнаем, че ги имаме и да вземем ясното решение, че не искаме да го променим и започваме да мислим по друг начин, почваме да действаме по друг начин и нещата се случват. Промяната започва. Но сами можем до някъде. Не винаги можем да видим и да хванем всичко. Пак ви казвам за тази дама в предишната среща. Тя си мислеше, че няма проблем с хорското мнение. Обаче, когато влязохме в практика, се оказа, че има. И че това подсъзнателно е влияние. Защото сама тя каза, ами аз качвам видеа и се чудя дали хората ги харесват. Щом нали, се чудиш дали хората ги харесват, определено мнението на хората има някакво значение. А, тук имам един коментар. Страхувам се, че не използвам потенциала си и губя времето заради разсеяност и хаотичност, която с годините се засилва. Да, знаете ли, аз наскоро осъзнах кой е най-големия ми страх и то е един ден да се събудя и да осъзная, че не съм изживяла живота на мечтите си. И това трябва да е страха на всеки. Знаете ли? Защото наистина ние не идваме тук за да работим от 9 до 5 и да сбъдваме мечтите на някой друг. Ние идваме на този свят. Всеки един от нас идва с някаква дарба. Идва с някаква мисия да научи определени неща, да придобие определена опитност и да помага на другите. Тоест, всеки един от нас може да се замисли в какво аз съм добър, кое на мен ми се отдава, какво ми е дадено от Господ, което аз мога да споделям с другите и да им помагам. Защото ако един е добър в това да подрежда дома си, ами той може да помага на други, като ходи и подрежда техните домове или просто споделя съвети в онлайн пространството, как лесно и бързо да организираш дома си. Ако един обича да рисува, друг харесва стила и дрехите, трети иска да помага за здравето на хората по натурален начин.
толкова сме различни. Нали? Колкото сме еднакви, толкова сме и различни. Всеки от нас има автентичност, има идентичност, има уникалност. И затова и вярвам, дълбоко вярвам, че няма конкуренция. Няма конкуренция, защото ако всичко това, което аз сега ви разказах, се включи да кажем, например, Зори, и тя ви каже същите неща, първо ще ги чуете по различен начин, тя ще ги каже с нейните думи, с нейния глас, с нейния тембър, с нейната енергия. И вие ще ги приемете и разберете по различен начин. И как тогава тя може да ми е конкуренция, например? Няма как, защото всеки един от нас е с неговата уникалност. И разбира се, няма как всички да ни харесват, просто защото определени хора ще се припознаят в това, което аз казвам, в начина, по който говоря, в енергията, която имам. И това е другото нещо. Когато избирате какви хора да сте около вас, чувствайте, усещайте енергията на хората. Защото всеки от нас може да чувства. Не гледайте как изглежда човека или какво прави, какво говори. Усетете го какъв. И все по-често се хващам как вече не казвам аз мисля, ами моето усещане е, и това е много хубаво. И това е резултата от това, че аз в последните няколко месеца интензивно продължавам да работя със себе си и, и наистина усещам промяната. Усещам я. Не просто я виждам, не просто то се, то се случва. И колкото повече ние вървим в посоката, в която усещаме, че е правилна, колкото по-често избираме себе си, избираме, защото има нелесни решения. И страховете ни държат в това не стой си в познатото, къде си тръгнала, къде отиваш. Обаче в момента, в който успеем да ги преодолеем и си кажем, не, аз ще опитам, и направо се едно един е такъв портал се разтваря пред нас. Но то е магично. В момента, в който избереш себе си, без значение какво ще си кажеш с хората, кой какво иска, и цялата Вселена започва да те подкрепя и да те обсипва с блага. То е толкова трудно да го обясниш с думи, че не знам как да ви го предам. Иначе по-нагоре имаме страх от успех. Така, добре. Искаше ми се днес да направим някаква практика през квантовия метод, за да мога така да съм ви още по-полезна и, и да усетите всъщност какво е това. Страх, успех имаме. Другите искате ли да споделите? Има ли, как ви резонира страха от успех и това, че не използвате пълния си потенциал и че си губите времето, нещата, които вече са споделили другите данни в чата? Защото всъщност пълния потенциал, поне от това, което усещам аз при мен, започва да се разгръща в момента, в който се свържем с себе си и чуем вътрешния си глас. И тогава, тогава някак започваме да се разгръщаме и тръгваме в посоката, в която трябва да вървим. Ако не се чувстваме добре и нещо не е наред, значи не сме където трябва. И Вселената ни говори по много различни начини, ни дава знаци, но много често ние не ги чуваме, не ги виждаме и трябва да се случи нещо, което да ни разтресе, за да се събудим и да се сетим, че нещо не е наред и трябва нещо да променим. Първото нещо, което можем да променим е сутрин, като станем да благодарим, че сме се събудили и да си даваме 5 минути тишина сами с мислите си, защото ние постоянно сме включени телевизори с музика и слушалки в ушите, с говорене по телефона с някой, просто защото не можем и една минута да останем сами със себе си. И оттам трябва да тръгнат нещата. Време сами със себе си, за да можем
да започнем да изграждаме тази връзка. Връзка с телата. Това е пък другото нещо, което, нали, да, всеки казва, движението е здраве, е хубаво и да се движиш, ама то наистина е много важно. Защото какво наблюдавам? Повечето хора, които нямат връзка с интуицията, са всъщност хора, които не се грижат за своите тела. Тоест, те нямат усещания. Нали, ние за да имаме усещания и да знам аз как се чувствам, аз трябва да се усещам тялото. Нали, така да съм наясно, че той е тук и че ми служи и да се грижа за него. Да ходя на масажи, да си правя разходки в парка, да дишам чист въздух, да стоя на слънце. Пак простички неща, ама много важни. И казали с хората, гениалните неща са прости. То не е нужно да е сложно. Обаче простите неща не са гениални. Така че много трябва да внимаваме какво правим и къде насочваме енергията си. Защото много често тя изтича на места, където по никакъв начин няма да се ни от полза. Добре, нека да направим една кратка практика, свързана с страха от успех и с това, което е свързано с разгръщане на пълния ни потенциал. Ще ви приканя да седнете удобно. Ако имате вода, може да пиете малко вода сега. Най-често страха от успех идва точно тогава, когато ние осъзнаем какъв потенциал имаме и колко много можем да постигнем. И това ни плаши, защото ама ние ще бъдем различни. Ама ние ще имаме много повече пари, колкото имаме в момента. Ами ако станем известни, няма да можем да се разхождаме по улицата, без някой да ни спира. Ами не, то това а, ще ми вземе от времето, трябва да се занимавам с тези хора, да им обръщам внимание. Някакви такива неща. И ние се самосаботирам. Не. По-добре да си стоя тук, да не съм успешен, ама да си ми е спокойно и каквото си имам, то си ми е достатъчно и така. Обаче няма как да не се развиваме. Ние сме дошли тук, за да се развиваме и в момента, в който стоим на едно място и не се развиваме, ние вървим назад. Просто той света толкова бързо се развива, че ако ние спрем, автоматично вече сме изостанали. Така че няма как. Трябва просто да ги премахваме тези страхове и да вървим напред. Добре. Спирам видеото, за да мога да се свържа добре. Сядаме удобно, изправяме гърба, може и в поза лотос, като за йога, може и просто седнете краката надолу, затворите очи. По възможност поставете дланите си върху бедрата, обърнати нагоре. И сега поемете дълбоко въздух през носа. Бавно издишайте през устата. И сега аз поставям намерение в тази сесия с лекота да се освободите от своите страхове. От страха да губите времето си, от страха от успех. И на тяхно място да се изпълните спокойствие, увереност, лекота и вяра, че всичко се случва по най-добрия за вас начин. Нека тази сесия бъде полезна за всеки един участник в нея, както тук и сега, така и тези, които гледат на запис. Нека всеки си вземе точно толкова, колкото му е необходимо в този момент. И сега повтаряйте след мен на глас.
Аз приемам и признавам тази част вътре в мен, която се страхува да бъде различна. И аз и давам място. Аз приемам и признавам тази част вътре в мен, която иска да върви напред. Иска да прави крачки към своите мечти, но е замръзнала и не може да помръдне. И аз на тази своя част давам място. Тишите, изтишите. Аз приемам и признавам, че често се обвинявам, че не съм достатъчно добра. Често сама критикувам себе си и съм свръхвзискателна към самата себе си. И на всичко това давам място. И сега разбирам, че всичко, което ми се случва или не ми се случва, е по моята свободна воля. Защото аз самия съм избрал да е така. И аз на това давам място. И приемам тази своя опитност, равна по цените, по които ми е доставена. И аз се съгласявам с тази цена. Но тук и сега аз избирам друго. Избирам себе си. Избирам да разгърна потенциала си. По ясен и разбираем за мен начин да получа информация, която да ми помогне и да ми покаже кой е моя път. И аз на това давам време и пространство. Аз приемам и признавам всички тези в моят род и в моите прераждания, които са били много успешни, които са имали всичко. Имали са голяма власт и са използвали тази власт срещу хората, за да ги нараняват, унижават и измъчват. И аз на всички тях им давам място и приемам тяхната опитност, равна по тези цени, по които ми е доставена. И аз се съгласявам с тази цена. И сега разбирам, че от лоялност към моят род аз се страхувам да бъда успешна. Страхувам се, че ще повторя техния опит. Аз съм добър човек и не искам да наранявам. Не искам да измъчвам никого. Моето желание е да помагам. И аз на това давам място. И тук и сега аз отменям тази родова лоялност,
се освобождавам от нея. Аз си позволявам и си разрешавам да бъда добър човек. И сега разбирам, че да съм успешна не е нещо лошо. Аз избирам каква да бъда. И когато искам да съм добра, аз мога да съм добра. И колкото повече успехи имам, толкова повече мога да помагам на другите. И те да бъдат успешни. И те да живеят по-добре. И те да имат това, което искат. Да мечтаят, да сбъдват мечтите си. Тук и сега аз си позволявам да бъда успешна. Аз си позволявам да бъда успешна. И на това давам време и пространство да се прояви в моя живот. Аз си позволявам и си разрешавам да бъда успешна и в същото време да имам достатъчно време за почивка, спокойствие, релакс, да имам време за моето семейство. И моят успех да носи щастие в дома ми. И на това давам време и пространство да се прояви. Аз си позволявам и си разрешавам да подредя мислите и чувствата си, да се свържа с себе си и да реализирам потенциала си по най-добрия за мен и всички около мен начин. Тук и сега аз се освобождавам от хаоса, отлагането, размотаването и си позволявам и разрешавам да вървя напред и да сбъдвам мечтите и желанията си. Защото за мен всичко е възможно. Защото Вселената е изобилна и аз имам право на това изобилие. То е за мен, но само когато вътрешно си позволя да повярвам, че аз го заслужавам. Само когато предприема действия към осъществяване на най-дълбоките ми искрени желания, само тогава ще получа и подкрепата на Вселената. И за реализирането на всичко това, аз давам време, място и пространство. И нека моята душа си вземе от тази сесия точно толкова, колкото на нея е необходимо. И аз си давам време, място и пространство. Изтишваме, изтишваме. Отворете очи, размърдайте се и ще се радвам да ми споделите как се чувствате и как усетихте тази практика. Силви, мога ли да споделя, защото беше много силно за мен? Да, разбира се, за Много ти благодаря. Значи,
толкова ми резонира това за ам, рода. Само като изречи думите, приемам и признавам моята род и си казвам, тук има нещо, което... И аз започна да плача. Просто започнаха да текат сълзи, само като си помислих за рода. И вече това, което го каза, толкова много ми резонира, че бърших сълзи постоянно. И може би това е нещото, нали, което на мен... Усещам, че работя по един много уникален проект. Просто е уникално и знам, че в момента, в който го представя, ще има много хора. Знам, че е уникално е. И понеже работя върху него, усещам, че трябва това да направя, трябва да направя това, така, усещам, че имам някакви саботажи и си казвам, нали, и в един момент, ето колко часа е станало, аз не съм почнала да си правя задачите по проекта. И викам, добре, какво толкова не то хем е приятно, но някакси кучето трябва да се изкара, трябва да излезна, мъжа ми се обажда. Излизат такива някакви работи. Викам, има нещо. Има нещо Да. тук, обаче аз просто не знам кое е. Но подсъзнанието ни саботира и то точно така, мозъка ни разсейва. Ама не, чакай, това трябва да свършиш, това трябва да свършиш и те отклонява от целта, просто защото това е нещо различно. Това е извън зоната на комфорт. Това е промяна, това е разширение. И мозъка не знае какво се случва. Той иска познатото, каквото си имаме това. Да, и Да, много ми резонира, много ти благодаря за тази практика. и аз ти Усещам тази благодаря за... лекота, усещам спокойствие, резонира ми като резонира ми много. Получих и осъзнаване, нали, че аз фактически избирам дали да разхода кучето или там дали да отговоря, да обърна внимание, нали, на мъжа ми, на който иде и нали, смисъл такъв да отсея това, което за мен е важно, не за маловажните неща. Другите Да, неща не са толкова важни. да. Много ми резонира, много ти благодаря. Усетих наистина И аз. много голямо облегчение. И аз много ти благодаря. Кратка беше практиката, но времето ни притиска. След малко трябва Точно да в целта. приключваме. Благодаря. Да, ти много добре знаеш и в лични практики, когато правим, тогава пък можем да навлезем в още по-голяма дълбочина. Ето сега, както Зори споделя, че там в рода й е резонирало, може практиката да продължи още половин час, където ние да изричаме още фрази, свързани с рода, свързани с нея самата. И това не са фрази, заучени на Изус или нещо. Те идват в момента за човека, за групата и са точно това, което трябва. И много е важно тук, ако, защото ето тя е усетила едно, някой друг от вас най-вероятно е усетил друго. Може да има хора, които не са усетили нищо. И това е напълно нормално, защото, както казах и в намерението и в края на сесията, всеки от нас си взима точно толкова, колкото му трябва в този момент. И ние, всеки един от нас е с различно темпо, с различно ниво на съзнание и няма как да очакваме при всички да се получи по един и същи начин. При един ще е по-силно, в зависимост от това доколко темата резонира. Нали, в лична сесия вече се работи по конкретна тема на самия човек и чрез поделянията се насочва и енергията и намерението в тази посока, за да може максимално да се изчисти. Но понеже съм имала въпроси колко сесии са необходими, за да се отработи дадена тема, това не зависи от мен, зависи от човек, върху който работим и колко е готов. Защото в днешната сесия е готов до толкова да отработи, след известно време може отново тая тема да излезе на преден план и там, правейки нова практика, да стигнем още по-надълбоко. Но няма как от първия път. Нали, има и ситуации, в които може отведнъж да се изчисти, но много зависи на каква дълбочина е проблема. Няма как, ако е много надълбоко корена на проблема, да се изкорени изведнъж, защото това ще е твърде болезнено и самото тяло и душата ще го а, преживее по-травматично. С това точно толкова, колкото ни е необходимо в този момент. Някой друг иска ли да сподели как се чувства, какво усети по време на практиката? Или да напиши в чата също е полезно, защото споделяйки си всъщност, ние помагаме и на другите. Ако
от тази сесия или въобще от цялата среща един е чул едно, някой друг е чул друго, трети е осъзнал нещо и когато след срещата ние напишем обратна връзка или напишем какви осъзнавания сме имали, първо, че ние затвърждаваме това знание за самите себе си и го интегрираме в себе си. И по този начин пък помагаме и на другите в четейки нашето споделяне да научат нещо ново, нещо, което те може би не са чули, може би не са осъзнали. И много е магично това, тази работа в група, защото просто самото поле работи за всички. Много ви благодаря, че отделихте от времето си и бяхте с мен. Иска ли някой да сподели? Може да си включите микрофона, може да напишете в чата. Ще е полезно и за мен, и за вас. Надявам се информацията, която вие споделили, да ви е била интересна. Аз ще пусна и във Viber канал едно прозорче, където ще можете да оставите своята обратна връзка и осъзнаване от тази среща, за което ще съм ви много благодарна. И ще се радвам да се видим отново. Искаме с тези дни така да направим поне няколко срещи. И въобще като цяло, по-често да си правим такива срещи, да обменяме опит, да да си отработваме различни теми чрез метода, за да може всеки един от нас да върви по своя път малко по-леко и така да се свържи с себе си и да следва мечтите си. Много ви благодаря още веднъж. Прекрасен ден ви пожелавам и до скоро. Ciao Sylvie, merci. Чао, чао!